Здравейте, приятели на канала! Днеска ще сравняваме цените от пазара и в големите вериги. Отиваме на пазара. Първо ще минем през пазара да видим там цените, после ще влезем в една от големите вериги да видим как са там цените на едни определени продукти. Ето е дъждовно, лекичко рами. Сигурно няма да има много хора, въпреки че сме неделя, но по-добре за нас. Няма да се блъскаме. Сега отиваме на пазара. $1,50 отгледна марули. Същата марули от една голяма верига на $1,99. Мандарините килото е 2 лева. Мандарини на промоция на 2,50. На 10 лева без кожа, с кожа беше 12 лева. Родна стряха с кожа на 9,99. Прибирам се вкъщи, приятели. Заваля дъжд, яката, нищо не можах да снимам. И се прибирам. Вече съм се прибрал, приятели, вкъщи. Ето какво купих от големите вериги. Си взех една от големите вериги. Свински джолан. Промоция. Днес ще го приготвим с картофи, моркови и луко. Купих си сланина родна стряха с кожа, приятели, 9,99. На пазара беше 12 лева с кожа, тук е 9,99. Пише, че е родно. Сега колко е родно, село Величково, не знам. Също така си купих скумбрия изчистена на 7,99, кило 480, 11,83 струва, приятели. Прясно опакована на 13.02 опакована. Виждате, на 13.02 25 година. До 20 трябва да се изпече, утре ще го правим. А от пазара си купих пак от това турското сирене, мекото. 1 кило, дето е. Сузми пейни, щето пише. На 8 лева и една марулка си взех на 1,50. Сега ще приготвим свинския джолан. Ще покажа аз как го готвя. Ако ви харесва видеото, абонирайте се, приятели, за канала. Коментирайте. Ударете един лайк. Като продукти, приятели, ще използваме 5 картофа средно големи, глава и половина лук. Също толкова 5-6 моркова средно големи, джолана и сланинката, домашната, дето взех миналата седмица от пазара. Сега ще обелим картофите, лука и морковите и слагаме ги в една тава. Джолана, малко вода, отгоре ще нарежем сланинка, лентички ще сложим и бутаме го във фърната. Нарязахме лука, морковите и картофите. Сега ще ги овкусиме. Слагаме 2 лъжици зехтин. Една чайна лъжица сол. И ги бъркаме. Дойде време да слагаме джолана в тавата.
Както е така, вадиме и го пускаме в тавата. Нареждаме така сланинките. Които предварително сме ги нарязали на лентички. Тънки дебели, няма значение на вас, както ви е кеф, така си режете и слагате. Доливаме с водичка. Връсваме червено пеперче. И го бутаме във фурната. Предварително сме загряли фурната на 220 градуса. Намаляваме го на 180. И слагаме вътре тавата. И го затваряме. 40 минути горе-долу, за половин час. 30-40 минути. Минаха 40 минути. Изключваме. Забравих да кажа, след 20 минута, приятели, покриваме го с фолио. Като това не е малко коричка, го покриваме с фолио, за да не изгори отгоре. Джолана е готов. След малко ще го дегустираме. Отваряме джолана. Видим как се е получило. Гледайте, приятели. Вижте, приятели, как изглежда. Джолана. Сега ще го нарежа. Отвътре да видите как е. Искам да благодаря на всички абонати и искам да приветствам с добре дошли новите абонати. Благодаря ви, хора, наистина от сърце, че се абонирате за канала, че пишете коментари, че оставите лайк. Наистина благодаря ви. Това означава много за мене. Това ме мотивира да снимам видеа и да качвам в YouTube. Благодаря ви, хора. Това беше всичко, приятели, за днешното видео. Ако ми харесвате видеята, абонирайте се за канала с камбанка, ударете един лайк, пишете един коментар, няма значение, може едно здраве и здрасти, нека да има някакъв коментар. Това наистина много ще ме радва. Надявам се до другата седмица пак да имаме повод да снимаме видео. До следващото видео, чао, приятели!